64 годишен мъж почина от измръзване в шуменското село Стоян Михайловски. Той бил открит вчера от роднини под пряспа сняг в двора на къщата си. Предполага се, че се е подхлъзнал, след което не успял да се изправи. Заради ниските температури през нощта шумен усъмна с обледени улици. Две деца се разминаха с травми по чудо, след като ги блъсна лека кола пред първо основно училище. Жената зад волана не успяла да спре преди пешеходната пътека заради силно заледен участък. Тази част от улица Съединение беше затворен за няколко часа, докато платното бъде обработено с пясък. Ледът скова почти целия град, а много от улиците останаха трудно проходими и за коли, и за пешеходци. От полицията призовават шофьорите да карат внимателно, а пешеходците да не се движат по плътните платна.